Видеонаблюдение, камери, подслушвателни устройства, тайни записи, викове, плач, обиди. Звучи като сюжет на криминален филм, но често пъти това е действителността. И то не къде да е, а в детските градини. Доверието в системата е крехко, от което страдат родители, възпитатели, но преди всичко децата. В следващите минути ще ви отведем в Берлин. Място, където изборените до тук проблеми никога не са съществували. Не си мислете обаче, че разликата е единствено в по-големия ресурс. Напротив, ключът към успеха е в изцяло различния подход. Добре дошли в градината на Лоте. Малко преди 8, Лоте вече е там. Юху, здравей, Лоти! Здравей, здравей, здравей! Лота е на две и идва на ясла с усмивка и удоволствие. За това ни разказва баща и Михаил, но все пак е дете като всяко друго. Лота имаше проблем да се раздели с майка си и беше трудно да е сред други хора, без майка и да е наблизо. За този често срещан проблем тук са намерили решение. Нарича се Берлински адаптационен модел. Принципът е лесен. Родителят остава при детето до тогава, докато то не спре да усеща неговата липса. Говорим с родителите преди да започне процеса на адаптация. Те трябва да знаят къде точно да седнат в детската градина и че не трябва да тичат след детето си. Хубаво е то да се движи само и да се връщат при родителя, когато имат нужда. Важното е детето да знае, че майка му е до него, да знае, че има спасителен бряг, където може да отиде, ако не се чувства добре. В началото Лоте и майка й бяха заедно с групата, но възпитателите постепенно започнаха да доближават едно или повече деца до малката. Започнаха да си играят и да се опознават. В началото тя се отделяше от майка си за 10 минути на ден, после за 15, после за 1-2 часа и после още повече. При нас процесът отне 2 месеца, докато я оставим съвсем сама. Когато детето свикне с новата обстановка, майка му излиза от стаята, но е наблизо. Постепенно удължаваме времето, в което родителят е навън, всеки ден с няколко минути. След като детето се адаптира, достъпът на родителите е ограничен. Тя вече знае. Родителите всяка сутрин отиват на работа, а Лоте на детска градина. Изключително много се радва и всяка сутрин, докато се облича, вика: градина, градина, много е щастлива. Никога не сме имали проблеми, нито с другите деца, нито с техните родители. Имаше голямо разбиране. Възпитателите внимателно наблюдават всяко дете. Едни се адаптират за дни, на други им трябват месеци. За всяко ново дете отговаря конкретен възпитател. Точно за това основното условие на Карин да направим това интервю е малката Аня да е до нея, докато й задаваме въпроси. Причината е, че адаптацията й беше малко по-трудна. Първия ден, когато дойде, седя единствено на коленете на майка си. Децата идваха, гледаха я, но Аня не искаше да се разделя с майка си. Отне ни много време, докато се сприятелим, но тя вече се чувства чудесно. На пръв поглед, берлинският модел цели единствено да адаптира децата по безболезнен за тях начин. Но оказва се, той адаптира и родителите. Докато са тук, родителите ни наблюдават и сами решават дали да ни се доверят. Те трябва да знаят какво правим, за да ни вярват и да са спокойни. Те извървяват много важен път. Все пак за първи път дават на чужди хора детето си. В Германия родителите толкова са свикнали с този модел на адаптация, че всичко друго им се струва немислимо. Така е и за Виолет, майка на две деца, която от години живее в германската столица. Българката не разбира как у нас родителите все още нямат достъп до детските заведения. Би било ужасно, ако го нямаше този модел, защото се вижда как децата имат действително нужда да възприемат и да се научат на тази раздяла и тях да им се помогне по този начин. Съгласна е и Йорданка Даркова, възпитател в детска градина в Берлин. Ако се травматизират още първите 2-3 дена, след това е много по-трудно да намерим контакт към тях и да ги накараме да идват с удоволствие тук. Индивидуалният подход е закон в берлинските градини във всяка една ситуация. И ако примерно едно дете е уморено преди да дойде времето за спане и за спи, просто го оставаме да спи. А след това най-вероятно, когато дойде времето за спане, няма да спи. Тогава го изкарваме и го занимаваме по друг начин.
Храната по същия начин, особено децата, които започват току-що, те имат съвсем различен ритъм на храна и на спане. И там се опитваме да се напаснем колкото се може повече към детето. И ако то е гладно преди това, се опитваме да даваме малък снек преди обяд, за да може да не огладне много. Тези деца са най-големите в яслената група и тази снимка вероятно е една от последните им заедно. Скоро част от тях ще преминат към смесените възрастови групи. Това обаче няма да се случи без нова адаптация. Случва се така. Възпитателка от по-голямата група, която ще отговаря за определеното дете, слиза в гнездото и се опитва да се сближи с него. Играят си и се стреми да спечели доверието му. И така постепенно го отвежда в по-голямата група. От друга страна, възпитателката, която е работила до сега с детето в гнездото, го придружава в по-голямата група. Играе си с него и при другите деца първо един час. Постепенно времето се увеличава. Обядва с него, докато то започне да спи при другите. Денят на Лота е почти към края си. Не я видяхме или чухме да плаче в детската градина. И не защото е изключение, а защото правилото тук е различно. В Германия темата за детските градини се обсъжда с тревога. Няма места и около 300 000 деца все още чакат своя ред. Детските заведения попаднаха дори в разгара на предизборната парламентарна кампания. Основно предложение на опозицията е те да станат безплатни не само в Берлин, но и в цяла Германия. За модел на адаптация обаче никой не говори, защото той работи навсякъде и не струва пари.